How to initiate physical touch with her. Не се интересувам, но ето как да решиш задача от национално външно оценяване за 7-ми клас, която може да изглежда на пръв поглед малко сложна. Дадени са две успоредни прави и трябва да намерим ето този ъгъл, който е хикс. Как се решава тази задача? Много просто. Първо продължаваме ето тази права до пресичането и с правата Б. Отбелязваме ето този ъгъл. Както знаем по правилото за кръстни ъгли, този ъгъл ще бъде равен на този ъгъл и става 21 градуса. Ето този ъгъл е съседен на ъгъла на 114 градуса. Кръщаваме го Y. Намираме го, че Y е равен на 180 градуса минус 114 градуса е 66 градуса. И разглеждаме сега ето този триъгълник, в който ъгъл Хикс е външен ъгъл. Външните ъгли на триъгълник са равни на ъглите, които не са с сбора на двата ъгъла в триъгълника, които не са съседни на него. Т.е. Хикс ще бъде равен на Y плюс 21 градуса, което ще бъде 66 градуса плюс 21 градуса, 87 градуса. Готово!